Една от любимите ми поредици е скъпо срещу ефтино. Още както започнах ти... Майко, защо коря ми какво е? Една от любимите ми поредици е скъпо срещу ефтино. Още както започнах тази поредица преди 2 или 3 години беше, не знам. Но знам, че бяхме първите, които я направихме и сега вече просто се прави несвязно. Няма значение. Днес реших да уважа вашето желание. И, както знаете, някакъв път аз си правя моите си идеи, някакъв път правим вашите идеи. Да, ще направим още един епизод. Само, че този път ще бъде... Summer Edition. Да. Йоана беше така любезна да отиде да купи от няколко места, знам, че си хорва да купуваш различни неща. Добре. Даже видях, че готви. Аз се чудя как въобще не си усетил. Смисля, колко трябва да е силен аспиратор, че в момента да не усещаш силно миризмата. Да, да не е като предишния апартамент с чупения аспиратор. Да, така е. Готови си. Давай. Така. А, трябва да съм затворен очи. Да, приятно. Това е приятно. А не, някои хората казаха, няма смисъл затворен очи. Не, това е идеята. Okay. Първото нещо ще бъде много лятно нещо. Гарантирам, че всеки един от вас го ял поне 2 пъти през лятото. Така че, може да отвориш очи. Не, не отваряй очи. Не отваряй очи. А, пържен картоф? Да. Окей. Okay. Мисля, че няма по-лятно нещо от това. Може да се отвориш, но познахте се пържени. Добре. Виждам, че дните са с настъргано сияние. А ние нямаме ренде. Мам! Ти си се опитала да сложиш малко от настърганото тук? Или какво се направя точно обратното, за да се объркаш? Тези обаче ми изглеждат по-професионални, защото са като квадратни, а тези са по-Макдоналдс. Слаши ли? Я съм неизпечен. Това са скъпите, това са ефтините. Ами реално, и двете са 3 лева. 3 лева за всичко това! Да, цялото това нещо е 3,59, ако не се лъжа. Окей. А цялата тази порция, която виждаме, можем да преборим картофите на едната си ръка, доби доплатих 1 лев за сиренето. Това сиренце! Вижте сиренцето колко е. Да, не може да фокусира, съжалявам. Следващото нещо. На какво ти ухаждах? На плаж и на море. Именно, защото е нашия summer edition. Или може би защото това видео е спонсорирано от World of Warships. World of Warships е страхотна, безплатна игра. Може да се отвориш? Да, може да я отвориш. Плажно масло! World of Warships е страхотна, безплатна игра, която може да играете онлайн на вашия PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox и PC. Може да изтелите играта напълно безплатно от линка долу в описанието и да вземете вашия стартер пак за 25 евро, който ви го дават с моя линк напълно безплатно. Знаете ли колко неща може да скупите с тях? Но! Използвайте линка долу в описанието и стигляйте World of Warships. Играйте, играта е страхотна. За пореден път съм благодарен за това, че World of Warships искат да работят с мен. И най-важното, вие получавате безплатна и готина игра с хубави графики. Та! Нека продължим с... плажата. Аз съм те виждал да работиш ти, а? Да. Авен. Okay. А другото е Нивеа. Но... И аз по-трава да предположа кое е по-скъпото. Абсолютно. Бе, те са две различни неща. Да, но са слънцезащити. Така че е предвидено. Ууу. Аха. Майко мила! Това не трябва да се случва. 200 мл. И това е 200 мл. Ето го отговора. Щом е по-голямо и пак и 200 мл. Значи това е по-скъпото. Да, по-скъпото е. Наистина. И по-скъпото е и мисля, че трябва... Yes! Не ме интересува. Окей, взимай си ги. Готови са следващото. Да. Бърщите със сигурност не са пропуснали и едно лято без това нещо. Цацък. Аз вече сложвам в някакви чаши цацък. По-различна бира е. По... Тази е по-сладника. Без да си я пробвал. И тук не реши. Добре, пробвай. Бива. Не знам. Ма това ми мириш се едно някакво вино, бе. Добре. Това, тук си ми налява повече. Тук по-малко.
Може би просто си го изпил. Вече съм пиян. Добре, ти откъде си? Едната е бургаско ли? Последно казвам. Ефтино скъпо. Бургаското е около лев и нещо. Така. А това бужи нещо. Sweet stout of mine. Е около 4 лева. И ти не познаваш. КВО?! Човек няма нищо общо с вкуса тука. Ами такото такова е по-различно. Виж, пробва и кенчето. Да! Той си пак греш. Да. Следващото нещо е освежаване. Готов съм, разбираш, по-сой, готов съм, разбираш и... Освежаване. На нас, добре, така. Ама защо си отвори очите, аз не ходях пред. Готов съм, разбираш, в момента нищо не съм сгрешил до сега. Напротив. Не. Има малка разлика, едните са по-желирани. Това желирано ли говорим? Не. А, така. Едните са по-желирани. По-сочни обаче. Тия ми изглеждат по-твърдички. Какво означава това? Ще ми кажеш какво че? Не, ти трябва да разбереш. Това направо ми се разтапя в устата. Кое е по-скъпото? Тя, кое е по-вкусното? Ако не си личи. Виждам, че си мъщава. Това е по-ефтиното, защото го ям. Аз винаги ям по-ефтиното. Това е по-скъпото. Нищо, че няма много вкус. Това ли ти е последното решение? Да. Добре. Това, което ядеш, е истински ананас и е по-скъп, което означава, че си в грешка. А този уж сиропирания така, е фалшив ананас в консерва. Чакай, аз кога казах, че това е по-скъп е? Да. Не. Не, в грешка си казах, че това е по-скъп. Точно това казах. Напротив. Не сме се разбрали. Този тук е от консерва и е по-ефтин. Помниш ли как миналата година, не май миналата година пропуснахме, но последния път, като ходихме в Капан, повръщахме цяла вечер. Оле, да! Ще е хубаво днеска стане това, което правиш. Чувам само някакви опаковки, някакви работи. Защо не се подготви преди да снимаме? Ами защото това е по-такова специално. Тогава нека кажем на хората просто да се абонирате, да харесат видеото и ако искате може да ме последвате в Instagram. Защото там качвам повече съдържание на сторията. И да, може да последвате и Лана в YouTube. Отвори очи. Сладо ли? Да, чакай. Чакай да покажа. Пак ли сърце трябва да имам? Да. Бе, пък ли фокуса? А, готово. Ами, ето това е единия, това е другия. Може да си, тук има ли нещо скрипи? Да, има лъжици, да. Ма яш по-бързо, че времето тече, слънцето разтапя сладоледа, лято е, давай, бързо яш, пробвай. О, това как си го? Това са някакви такива сладоледени някакви топчета. Има портокал. Бебе! Според тебе, кой е по-скъп? Ти трябва да ми кажеш, не аз на теб. Не знам. Този самия факт, че под формата на топка, според мен си взема някакви топчета, пълно с сладолед си му сложила, а този е цяло някаква бисквита, в смисъл, тия бисквити и си махнал на бисквитите, горе не разсияш. Добре, и кой е по-скъпия? Не знам. Ще кажа кой е по-вкусния. Кой? Този. Добре. Последен шанс имаш да кажеш кой е по-скъпия. Той свърши вече. Този, който каза, че е по-скъп, реално е 60 стотинки някъде и е Черноморец. Черноморец има сладолед! А пък това другото е цяла сладоледена торта. Абсолютно италианска торта. Това изглежда, все едно си го ява и си го изплюва и си му го дава. Не изглежда нищо такова. Добре, кое е по-скъп според тя? Не тортата. Не, според вкуса. Черноморец. Много е странно. Да, по-плътен е вкусно. Ако ви харесва, ви харесва, абонирайте се и следете World of Warships. Играта е наистина страхотна. Благодаря ви за това, че ми подкрепате мен, за това, че харесвате видеята, използвате
продуктите или спонсорите, които ви промотирам, защото така подкрепяте мен. И все пак искам вие също да получавате готини неща или продукти в следващия път. И се забавлявайте на лятото, докато го има още. Колко пари е това? 18. Ко? Лева. 18 лева! Да, цялата торта. Отидаха парите. Моля ви, видете рекламата.